Хей, чули? Юли си замина. До година, до Амина. Каквото трябваше свърши. Скърши ненужните клонки от ствола на спомени стари. Шевици, стомни, пендари остави да светят. Да лечат душите ни, изгоряли в огън непоносимо чужд. Донесе дъжд и схладина лечебна ни целуна. Луна, първо августовска, го изпраща на гарата, пясъчна, прашна, гореща, на залива ни летен, на брега отсреща. Любими Юли, до нова, до годишна среща.